Днешният епизод продължаваме с играта от 0 до 100 години на телефонът ми. Като предстоят да се случат адски интересни неща. Какви са те обаче, ще разберете след като изгледате епизода. Ако желаете да гледате следващият възможно най-скоро, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Така, тук сега ще имаме 1, 2, 3, 4, 5 възможности. Да видим на къде обаче ще продължим ние. Цъкаме си на телефона. О! Имаме Tinder! И ще трябва да си избираме момичета. Тази я харесвам. Съгласен. И какво? Първата, която харесах, ми върза ли? What? Имаше и горила. Трябваше на горилата да отидеш да видиш какво ще стане. А, не, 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 не. Не искам малки маймунчета. Хабе, ще са горилчета, не се притесня. Тя е малко по-голяма от мен. Говорим си на китайски, забавляваме се. Малко пазари след това. О! Аре, бижу. Май ще иска да ги купувам. О! За 20 000! А то за 100 ще ги купя. Ти ще купи за 100, разбира се, what the fuck. А! Тая нещо! Ай, гол дигърка! Не! Еми останахме сами. Така, тук има някакво диаманче. То какво правеше? Не знам. Идея си, я. Така, вече сме на 22. И сме на някакъв покрив. Май пак ще влизаме в Тиндъра. О, жалка работа. Не. Ще я питам как е. Да, точно това ще я да кажа. О, не, защо трябва да и се моля? Няма ли друга опция? Еми... Така. Ега ти ъгъла на твоя. Олелей! А, така, хвърли го този телефон. Покажи. Какво губи? Едно голямо нищо. Скочи. Не, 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 не. Ще се самоубия, няма. Няма да се самоубивам заради жена. Това вече искам горилата, мания тази жена. Ето го телефона, взех си го обратно, не съм го хвърлил явно от покрива. Не го чупи достатъчно. Хайде хвърли го, дей. Така и не разбрах, хвърлих ли телефона или ми застана на ухото? Май си го сложи на ухото. Айде, наближаваме моите години. Остаяваме. За жалост. Какво прави тази тук? Тя съм с друга. Още или пак е същата. Оле, той ми открадна с ламбото. Да, край. Файна джоб. Отиваме да работим. Ще ставаме милионери. Така, от 23 скачаме направо на 25. А, това не го забелязах. Пием си кафенце, менеджер. Повишение ли ще има? Дано. Май ще има хуй. О, не, чакай, друго ще има, друго ще има. Носи ми кафе. Айде, напускай. И за това не ставам. Тя мога да я ударя. Не, не, не удрежи ни, айде. Изчисти. Няма, няма, ще почистим. И напусни после. Право напусни по-скоро. О, не, what the fuck. Използват ме за подпирачка. Какво за 2 години съм стигнал до степен да правя кафета и дори това да не мога да направя? Ай, по-добрият вариант беше да скоча от... Проблема на играта още са опции, твърде са малко. Трябва да ги развият повече. Така, нещо май ме боли корема. Отиди в мъжката, моля те. Добре, добре. Май ще повръщаме. Има някой. Ще почукаме. Ти ще отиди на... Лелей! Но ти само почука. Айде тук ще повърнем. Какво има вътре? А не, ние друго ще правим! Чакай ти, по голяма нужда... Олеле, напускай бързо. Мале, бягай! Бягай! От 27 на 29. И тук сега имаме важно разклонение. Най-накрая. Навън сме и се чудим нещо. Пипър има.
С какви пари? Бялото, бялото. Еми, най-вероятно съм изкарал някой лев. Она не мисля, че ще плаща добре да стъпваше върху него. Така. Ей, сега вече, ако не от ме загледат... От 30 на 31, а, добре, пак се съкратиха годините, супер. Карам си аз колата. Виж как е седно, виж как е седно, виж как е седно. Да, видях. А това е същата! Моля те, ми битни и просто и си тръгни. Чао! Аз съм седнал между двете седалки. Това е най-доброто. Да, забеляза най-накрая. Сега сме си вкъщи и... някой ми е... изсипал колата. Мизерничка. Добре, ей сега ще изминем, не бой се. Ще я направим чисто нова. Аз... това е най-активната част от играта, май, да чистиш колата. Да. Оп, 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 оп. Трябва да я почистим на 100%, аз не оставам. Аз не оставям. Може да обиколиш. Така. Да, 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 да. Айде насам. Стъклото не е мръсно, само капака. Ефи ме как изпускаш някакви местенци и не ги изчистваш. Тихо! Аз и моите кола така се чистя. Ох. Не ги виждам. Еми... ама аз си се заглеждал, за да видя, че не съм пропуснал нещо със сигурност. То и аз гледам, обаче след като изсъхне най-много си личи. Така, и сега от другата страна. Боли ме колко изпусна. Имаше някакви парчета там пред нищо. Айде. Аз по-големите. На 98. Това не е перфектно. Виж отзад какво е. Това не е перфектно. Тихо. Перфектно е. И цяла година съм си чистил колата. Виждам важни решения предстоящи. О, да. Това е секретарка някаква са. Май ще иска... а, не, фак. Фак, не е тази, моля те. А, вкъщи е, трябва да работи. А, ясно поиска тази, ясно. Отиваме, нали? Кажи да, кажи да, да видим какво ще стане, не, отиди. Туту, здравей! Шефке, дай да оправим кафе машината. А! Аз имам почти същата. Дано ми плати бонус. Да видим. Аз не съм разбирач, ама един час по-късно. И дали ще тръгне? Какво става? Знам, че друго ще тръгне. Това беше Minecraft саунда на вилиджера. Обещавам ти, тази ще се зели по халат или... а, не. Седи нещо и гледа. Така, готови сме. Оооо. Не е така лесен. Оооо, не! Ти сипваш и на боса. Оооо, не! Нямам достатъчно диаманти! Давай, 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 вече си тръгнал по този. Нямам достатъчно диаманти! Играта е... не! Човек, не мога, нямам диаманти! Нямаш ли как да изгледаш няколко реклами за диаманти? Ми сега ще опитам. Преди да продължим, искам да ви кажа един много интересен факт за телефона, който не знаех. Представете си, че цъкате повече от 4-5 часа на ден. Макар и 5000 мАч батерия, тя няма да ви стигне. Затова от Samsung са добавили една код функция, която се казва Pulse USB Power Delivery. А това, което прави тя, е когато го зареждате и играете, да пренасочва тока директно към процесора на телефона, пропускайки батерията. Като това нещо може да спаси телефонът ви от прегряване. Че ако играете и го зареждате, натоварването на процесор и батерията е огромно и загрява адски много. Докато с този режим защитавате вашата батерия от прегряване, а същевременно подобрявате и производителността на телефона. Ай, на баща не го знаехте това нещо. И така... достигнахме нужната бройка реклами, давай сега. Готови сме да направим масаж на нашата шефка. Да видим. Абе, тази косми ли има, бе? Защо така се чува? А, аз нямам звук. Та казала, не, изчакай малко. Казала кака. А, ти имаш от този начин. Оле! Колко време е продължил този масаж? Ле-ле, пич!
Ама аз искам така някой да застане да ви масажира. Не ви кажа, че продължават. А, чак сега свърши. Моля! Уволни ме! Заради това, че и направих масаж! Стой. Чакай, можеш да кажеш нещо друго сега, интересно. Тичо, коя е тази усмивка? А, добре. Стига бе, брат! Това просто да си спална. Значи дойдох, оправих и кафемашината! И накрая ме уволни заради това, че и направих масаж! Олеле, майко! Тръгнали сме да просим! Идва полиция! Ай, нямаш право да просиш тука, изчезвай! Леле! Може шерифа да ти предложи нещо интересно? Ай, майко. Да, разбира. Нелегално е да съм бездомен! Мисля, че има такива държави, които е. Еми, ще трябва да ни арестуват. Да, няма да чакам 9 реклами. Айде, отиваме в затвора. Виж, воля си намериш нещо в затвора да правиш. Интересно. Аз ако... Ама май ще се пречукат просто. Бях взел оръжието пък, щях да става престъпник. Ще стане много по-зле, да. Така че по-добре не. А ти вече си престъпник. Сега, да видим. Виждате ли как протича живота на един мъж? Чакай. А, маймуна ми каза! О, фак. Кои дреки да си избера? Ай, старомодните бели на... На раета. На раета. Какво правиш? Пича си изкефи. 2 години. Вие луди ли сте? Живота ми ще мине в затвора. По-добре отколкото на улицата. Така, къпам се. Поне имаш топла вода, ако е топла вода. Не, брат! Ще продължа да се къпя. Кантиньо, просто не дей. Без сапун. Добре. Ема, не махиш леко интересно да... Живи и здрави. 3 години. Той ще стане на 40, бе. Пуста. Да, и все още съм затвора заради това, че съм просил. Заради това, че бездомник и си просил малко, леле. Я, папата идва. Той май ще ме спаси. Той си ме спомни. Аз бях наистина като малък в църквата. Елхим. Чакай, защо ти избираш като... Не знам. Така. Свещеннико, къде ще ни заведе? А, сега ще станеш, ще отидеш в църквата да работиш. Да. Ще направим... Помагаш, по-спорно. Литургия а, тука. Строите църква в затвора. Почистваме. Ще мога да си измъкна. Ай... Така. Крия го това. Даже Бог се опитва да ти помогне да излезеш от този затвор. Нали? И е време да се възползвам. Незаслужено. А, тя се изкривила, брат. И една година най-вероятно съм планирал как да изляза. Не, през главния вход, моля те. Е, точно през главния ще опитам. О, интересно. Така, това е като в GTA. Играл съм го достатъчно. Ролплея ли? Да. Буквално е същото. Така и не се научи да го правя. Не мога. Никога няма да мога да направя такова нещо. Всичко от първия път. Опа, да. Браво, вас си чудесен. Не знам обаче какво ще стане след като отключа. В смисъл, той има камери навсякъде. Еми, сигурно ще те хванат. Аз съм точно до изхода. А, пич, къде се радваш? И сега... Няма ли пазачи? Ляво или дясно май трябва да реша. Добре, да. Я. Ляво. И аз така мисля. Защото има врата. В двора май, сме. Май, отидахме на грешно място. Шахта! А, шахта, добре. Шофър ли отверката? Не знам. Добре. Отваряме шахтата и... в черната дупка. Скачай. Това верно скочи! What? Това се едно отиде във войда, брат. Какво? Ега ти резкия завой. Така. Ето ни тука. Сега най-вероятно ще срещнем... това като нурките нинджа. Излизай с тия дрехи на улицата. Еми, по принцип да.
Аз съм на друга планета. Си играта ни, при индианците бях. What? И тръгвам да тичам из пустинята без нищо, без никакъв инвентар. Как се случва това? Ял я някога храна въобще? Еми май не. Не знам. Май вода не пие. Намерихме индианци. Тичам към тях. Братя мой, гладен съм. Аймат камили. Обаче ме кефи как камилите са като някакви истински рисунки. А този е с женски глас. What? Ето, настаниха ме. Имат хотел в пустинята. Разбира се. Сега тук имаме много важно решение, което може да ни накара да преповторим деня. Тъй, че да внимаваме. Събуждаме се. Вече сме и с нови дрехи. Явно са ме преобратили. Отиваме вкъщи. Чакай, а как отиваме вкъщи? Не да знам, къде е вкъщи въобще? Ми... Ти нали беше бездомен? Ето, хванал съм самолет. И си седнал. Това не изглежда зле. Това дете отвратително изглежда като ит. Айде, ще си разменим местата, това е майката. Да си е до детето. Сядам отзад. Оле! Не трябваше, не трябваше. Това не мога да видиш в това. Стюардесата да не ме спаси. Оооо, в бизнес класа съм. Добре, айде! Значи, почва, ай, се усмихва живота. Да, преди умиране точно. Към 42. Оба, разхълцах си. Да видим. Ходим си ние по улицата. Все още не знам къде живееш. Това не е твоя дом. По принцип, май наистина не е. Моля те, не влизай вътре. Да! Пум, пам, палам, пам. И някой друг е купил сега, гледай. А, да, това може би. Да, старата ти къща вече моля се, кеви супер много, пей си. Моля. Това ще пресви в къщата, защото двамата де живеят вътре са мъртви или какво? Какво се е случило в къщата ми? Баща ми, майка ми. А, те са умряли. Аз съм дошъл в тяхната къща. О, леле. Go inside, нямаш избор. Дам. Аз нямам друга къща, другата вече не се знае какво е станало. Тъй... Оп, прави това пич неадекватен. Ама яденето изглежда приятно. А, яденето обаче си е пресничко, те са ги погребали веднага. Търсим евентуално убиеца. Ама не, той би трябвало да не е в къщата всъщност. Чакайте да се поръба на спокойствие. Малко по-нормално. Дойдоха куки, брат. О, са тебе ще те помисля, че си ги убил. Е, не, стига бе, пак ми затвора, бе. Бягай. Няде те стрелят. Доджи. Не знаех как да доджна. Ще трябва да избягаме за жалост, че няма измъкване от полицията. Аз такси ли си хварах толкова бързо? Качих се в рандъм кола. Кой знае? Какво ще се случи след като избягахме, ще разберете в следващия епизод. Ако желаете да го гледате възможно най-скоро, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.